Добре, значи е време за видеогост. Нашия видеогост винаги след негово участие задължително трябва да има маркучи и шлангове, защото настроението и общо взето така се разгорещават хората, че трябва да гасиме пожарите. Най-вече пожарите в дамските сърца. Говоря за Коцето, той е прекрасен шоумен. Сега, в видеото, което ще видите, има една изненада, затова трябва да го гледате много внимателно. Също ще разберем от Коцето и как точно се забавляват с Фънки. Знаете, че това е една от най-комичните двойки в интернет пространството. Коцето. В пълния си блясък, минути преди да се качиш на сцената, виждам, че се подготвиш и имаш така напрежение. Блести всичко, да, блести се, малко и в очите ще има блясък. Между другото съм напрегнат. И напрегна. Това ми е много странно, как може. Вика, аз съм такъв бълък, така се притеснявам всеки път. Прекъсто гласа, дали ми е добре, дали ми машина. Вика, до кога? 26 години си на сцена. Сериозно ли се притесняваш? Викам, да, ужасно. Все повече и повече. Това е. Мисля, че винаги си един такъв готин, усмихнат, веселяк, базикаш се с хората и те не могат да повярват. Отвътре какво ми е? Свито, такъв душичка. Само да кажа, че се познавам от 26 години с нея. Да, да. Въпреки че бяхме деца. 31 години. Да, абсолютно, чегувам се, разбира се. Кажи ми за теб какво е, когато наистина застанеш пред публиката, когато почувстваш енергията, която те ти връща. Значи, качали се на сцената, вече става всички притеснени, отиват на кино. Директно гръмбам, адреналина се дига, значи ми сигнализира, че трябва да има една песен и трябва да излизам, което леко ми свива сърцето. Ще изпея една убийствена песен, но за целта трябва да викна на сцената едно уникално дете, което е на 10 годинки и се казва Томас, детето чудо, което взриви последните 3 месеца цяла България и сега мога да ти покажа, че то е тук. Томи, ела бе, приятелче мое. Ние сме тук в съблекалнята, се пак се вика. Ти вълнуваш ли се като него за сцената? Ами да, много. Сладур. Бати Коци. Как решиш да направиш песен с него? Ами той човек, когато види толкова талантливо дете, такъв глас. И ще изпееш малко нещо, акапелно. Добре. За всички приятели. При Гала, нали? Гала, поздрави за тебе. От детето чудо. Я, народно нещо, валяй си, бил ли си? Айде. Що по... Аплодисменти, Томас. Страхотен си. Сега се качваме на сцената. Той не е притеснен. Аз съм притеснение. Ако искаш, после пак да си направим някакво интервю. Ще продължим втора серия. Да видим как си след това. Дай Боже, да. Айде, Томи, дай ми сила, братле. Значи ние правим две интервюто. Преди да сцената и след. След сцената. А, така. Вие сте с приоритет. Това е. Благодарим за което. I love you. Ако мога нещо умно да кажа, ако не, да приключвам. Не, умно ще кажеш. Кажи ми как успяваш да надушиш коя песен ще стане хит, защото ти го правиш, излиза, вау, и това е положението. Просто имам някакво отношение към нещата, въобще към живота. И много често правя някакви неща, те се случват вау. И викат, ето той как мисли, виеш и как е съобразил. Нищо не съм съобразил. Някаква интуиция, която ме кара да взимам правилните решения. За което благодаря на Бога. Това е в отношение на сцената, на работата или изцяло и към семейството? Към всичко това е към живота, разбираш. Много пъти пътуваме при него и каза колко километри. Аз казвам до там 67. Примерно до някъде. Чукаме 67. Без още да знам къде, какво, що и как. Сметката колко е, викам 127. Идва 126, 80 или 127 и 30 примерно. Някакви такива неща имам някакви способности. Почвам да се хай притеснявам нещо. Фънкито правите все такива весели неща. Там кой се... Много интересно, Фънкито. Ние сме тинейджери, той е тинейджер. Въпреки, че е на 35 години, той се чувства на 16-17. Той е страхотен човек. Забавляваме се, смееме се, какво ли не правим, тичаме с туалетни хартии, биеме се. Какво... И защо? Живота е толкова кратък, толкова бързо минава. И какво правим? Тук е това ангажимент, и тук съм на работа, жена ми, тук днеска в кантора, тук. Не бе, всяка секунда ти да си на този свят, представяш си. Хилядите, милиардите години, които са минали, как какво се е случило, се получи Земята, след което да се получи живота оттам. Дори астероида, който удря Земята, измират всичките огромни динозаври и цялата флора и фауна. И в един момент остават едни малки мишки, от които стават маймуни, ставаме хора. Е, как да не се радваш? Радваш се, усмихваш се и си щастлив, че си на този свят.
ти се държиш като... Чарлз Дарвин пасти да яде. Къде се взе това дете, хора? Детето е невероятно. Фантастично дете. Мале, мале, като запял. Аз не очаквах в интерес на истината, защото то... Ма и така, имаше орнаментика, имаше... Мисля, не е да го държи някакъв брал, брал на Коцето. Благодаря, че ни показа това дете Коце. Интересна философия за живота е развил Коцето. Преди така по-леко гледаше на нещата, сега вече се рови на дълбоко астероиди, които удрят земята. Така де, астероиди, които удрят земята. Но много интересен човек се е превърнал. Аз много се кефа и много. Аз не знаех, че примерно, защото на него хич не му личи. А обикновено на артистите им личи така отзад, зад кулисите, като минеш така, имал съм удоволствието да бъде и зад кулисите, когато той му предстои участие. И не съм забелязвал никога да му личи чак така това притеснение, за което той слава говореше. Богу. Но сега за първи път го видях наистина, благодаря на Деси Жаблянова, че точно в този момент ни показа как Коцето наистина мъжестоко развълнуван. Той даже не знаеше и как точно да говори, искаше да прекрати интервюта колкото се може по-бързо. И вече след като е минало участието, ще говорим или нещо, или да се оправим, или да си хвърля. Винаги се е забавлявал и се е радвал на живота Коцето. Това е абсолютен факт, да всички знаем. Сега чухме обяснението защо го прави и защо няма да спре да го прави на каквито и години, да стане слава Богу. Той го описа живописно, живописно описа тази философия, дори така леко се усмихнахме, обаче абсолютно прав. Ние просто в цялото всекидневие забързо не осъзнаваме, че това е дар. Страшен дар, страшен късмет е, че сме на тази земя. И наистина трябва да имаме малко по-така позитивно отношение към всичко случващо се. Той умее да се радва на живота, Фънки също. Просто умее. Има хора, които не умеят да се радват на живота. Това е забавно, че с интуицията му, за това, че има силно развита такава. Той врачка. Аз спомням преди няколко седмици в Пеш и Лъжеш, интуицията му беше изневерила и не можа да познае кой точно може да пее. Е, от време на време ти изостави интуицията. Да. Така, добре, трябва да видим една реклама. Продължаваме след това. Знаете, днес ще си говорим за нарцисистите. Имаме интересно интервю, свързано с Игри на волята. Много интересни новини. My suffer dish, my suffer dish wish. Sing it, baby.